Листчета или таблети. Реших, че трябва да направя такова видео, защото това са супер практични неща. Правя ревюта на много работи, които са от ежедневието ни, начин на живот. В нашето семейство се опитваме максимално полезно да се храним, здравословно да живеем, като се стараеме и козметиката да ни е по-чиста и да рециклираме и да използваме неща, които опазват околната среда и всичките тези неща. Мисля, че това са полезни практики, без да се минава в крайности. Че ние ползваме миялна машина. Пробвахме през годините най-различни таблетки. Като цяло миялната ни машина не е от най-хубавите и ползвали сме различни таблетки. Не бих казал, че имаше някои, които перфектно да се справяха с почистването. Не мисля, че и нашата специално миялна машина е способна на това, но в опитите си взимахме и по-скъпи. И всъщност това са доста скъпи таблетки. Честно казвам, не мога да се сета какви са, ако вие се сещате. Тук се разгражда и пластмасата. С мен това ме притесняваше по принцип с разтварянето на пластмасата, защото викам къде отива тази пластмаса, окей ли е за околната среда. Четах материали, повече сякаш се клони, че замърсява околната среда, да не говориме веществата, които се съдържат в тях. Нямам линкове, които да ви оставя. Мисля, че всеки може да си направи проучването, но случайно попаднахме на едни листчета. Даже, честно казвам, не бях чувал за това до момента. Тези листчета, които може да ги слагаш в миялната машина, дори не знаехме какъв принцип работят. Много хубави материали, пак се спекулира, нали, тъй като това, което събира всичките частици, се води вид пластмаса, която се разгражда, но се спекулира с нея, тъй като някой казва, че тя се разгражда на 100%, а пък други твърдат, че няма достатъчно доказателства това дали е истина. И всъщност това са Mother's Earth. Това е опаковката, единичната опаковка, като нали пише до 60 мина или 30. Какво се има предвид това? Те са 30 листчета такива, но имат една перфорация по средата, която реално ние всъщност ползваме половинка. Искам да ви кажа, че за нас това е абсолютен геймчейнджър. Не е платена реклама, даже ние изхъбихме, мисля, че опаковка и нещо, за да се увериме, че това наистина действа. Искам да ви кажа, че за нас това наистина действа. Нашите съдове 90% от случаите, даже ако не и повече, излизат изключително чисти, миришат хубаво, не миришат на някакви препарати и на нещо. Това пише лимон. Аз не бих казал, че мириш на лимон като излезнат, но истината е, че тези ги слагахме и после като отваряхме много често виждахме, че не се е разтворила цялата или на дъното на миялната или на вратата някъде, докато това няма. Цялото се разгражда без проблем. Силно ви препоръчвам да опитате, но ми е много интересно дали и за вас работят така. За нас това е win-win, защото хем наистина съдовете ни се почистват добре, хем наистина са по-безопасни за околната среда. Всъщност си поръчахме, имат листчета и за пране в пералня. Но за тях ще разкажа в следващото видео и така.